Здравейте, всички ме гледат, аз съм Марко ТВ и реших да снимам един бърз епизод за Camtasia, някои основни работи. И след като се вечеря за Джакатако, ще покажа и как да се направи всичко. За смисъл, всяка подробност, сега тук на български разказа. Така. От Import Media може да си взимате, нали, клиповете, да ги слагате. Те ще визят, сега ще видите. Нали, като сте на Import Media, тук визят разни работи, видите някаква картинка, да речем тази. И клип може да е. Чете малко. Downloads. Movies. Това ми е финиш, ама сега няма го правим. Това е финиш 2. Защото... Да, това го правих за един друг клип, нещо така. Речем... Какво? Някакъв епизод на Гарс Мота е, да речем тази. И така. Излезе ми, не това излезе, с малко ще го правя, нали, Fight Misery One Size One to Be, с малко ще го покажа как пак ще го направим Misery същото. Сега, за да прибавите видеото тук, после искате дясно копче и таймлайн, така, сега, за да оправим, нали, графиката, и така, за да оправим графиката, така, и ако искате, ето тук, нещо график има, по-хубаво 1280 на 720 YouTube HD и ще ви излезе най-вероятно такова малко по-зълче. При такива случаи натискате дясно копче, станахте видео Ages и ево. Пак може да не е толкова хубава графиката, но пак по-хубаво отколкото на 600 нещо. И ако чуете, нали, ако така ви почва, пак ще се оправя, ще видите. Даже ще стане по-ефект. Ставаме на такива. Абе, сега ще видите. С кой говоря, така. Вижте само. Как ще стане? То само се привлачва. И така, сега. В клипа, ако искате да си запазите някоя музика, нали, постоянно да наварите Import Media, така да искате на Library, Import Media, да искате, нали, папката и си изберете музиката. Така. Аз тук съм си забавил Skrillex Band Writing и Skrillex Writing и Skrillex Band Rank. И така. Тук съм запазил и Marco TV, нали? Marco TV, контекста. А изгледа така, защото е, нали, от тук включвам и това. Like, subscribe, comment. То не изгледа пак така, но заради. И така. За клипа, за да прибавите някакъв ефект, да речем. Или пък, това like, subscribe, comment. Опа. Бърка си, извините. Не искате Auto Timeline, защото той ще се прибави към клипа Ата Scallout, за да се прибави отдолу, но и пак към клипа му отдолу. И така удължавате го. Ако ви става много малко и не можете да го удължите, тук го големявате и го удължавате. Така, сега. Аз ще го удължа. И, за да не се появява, ако искате да се появява направо, или да ви се появява някакво, не знам, ако искате да ви се появява или направо, или така да се появява изведнъж, или направо, аз тук го посилва, дали се появява направо, т.е. изведнъж, или така лекичко, и така фейтин. Аз искам да ми направо ми се появява, така че това фейтин. Видя, че това малко не го обясни като бема. Така и така, са. Ще чакам просто да отиде. Някъде. Тук. Така. Спокойно сега ще се оправи то. Така. И така, сега. Това искам да е някъде да речем тук. И накланя с това. Така. Сега, тук някъде ще го служа. Не се пресняйте, ако това тук ви за извън чертанието, то пак ще се вижда. Само буквите не трябва да излят. Така. Вече разбрахте как се прибавя текст. Може да прибавите логото Marco TV, аз малко ще го прибавя. И така, музика. Това е съответно много от най-лесните неща. Това е да първите работи, които аз берете. Ще правя други епизоди, знаете, така. За да прибавите музика и ще правя други епизоди, искам да кажа, че ще правя как да си правите интро, не обикновено тук от към тази идея да правите с аудиото дигитал, с там радиогрунци. Там се изрязваме с малко повече труд. Моето не е точно интро, само там изрязвах. Така. На Skrillex Band Rank не искате Auto Timeline, защото за него няма Ата Scallout, защото не е кало. Абе са. Добре. И така. Но ви излезе, че твърде голямо да рече. Или твърде малко.
Това ще случи твърде малко. Това ще случи твърде малко. Така. И избирате скелет с райтен. Но и той е твърде малко. Опа, извините. И понеже всички музики на към тази... Аз пък. Всички музики се пускат много високо на... Особено на скелет, така че. И намаляте. Това става от аудио. Намаляте ги. Така, сега. Вижте. Видите, може толкова съм се объркал. То трябва да е... Да, аз съм видите аудиота. Да. Са. И така, когато ви се пуска и гласа, ще се пуска и песента. Лекичко. Така. Са. Да вече малко чуем само. Вземем, че този клип го направих просто за фън, за да мога да снимам ей толк тук. Опа, мишката ми е ще бърна от всякъде. Толкова е са. Да, чуете какво слабо се чува. Така, това е добре, супер. Може да го големите там. И нали, правите си музика, колкото искате да голямо тук, така. Сега, какво да покажа. Как може да сложите, да речем, да ви гледат някой, да гледат към определено място хората. Ето това тук е да правите текст. Това тук е да замъглите някоя част. Да речем, тук някой му излезло нещо, искате да го замъглите. Това е да покажете някоя част, нали всичко да стане тъмно, това да стане светло. Това е... Няма спец. Трябва май да такова да осветите нещо. Това е да ви взе някоя част по-осветена. Това си нямам представа какво е. Това да добавите картинка или да запазите. Да си пише лотаймаги, това не знам какво е. И това да добавите текст. Нали, какъв си искате. Това тук, нали, стрелки някакви. Ски. Ето. И те ще ви изгледат, нали, по-хубаво на тия, на стрелките не си махайте фейти на фейт аут, защото няма смисъл. Сори, съски. Така. Ай така. Сега вижте как ще появи, нали тук така ще начитай. И да, забелязахте. Така. И това ще го задаскате, това ще ви се взе така по-върхончета, да, сварате. Така. Това е за кралството. Виж. Извинете, пак съм тук, така. Сега... какво ще покажа? Че да ви без кога съм се намалил. Добре, на 100 метра, така. И какво ще покажа? Transitions. Това е когато клипа ви раздели на две части, за да може да ги... Не да ги обедините точно, да има някакъв ефект между тях. Сега да речем, ще разделя клипа ми на две части. Ето тук. И може да се разделя с... Нали... Сплит мисля, че беше. Да, знаех си. Може да се раздели с S пост. Нали... Натискате S. Ето пак се разделя. И така. Вижте, Transitions. Тук има най-различни. Ето. Това. Това. И така най-различни. И аз в принцип много кеф е това. В смисъл, само да не мислиш, защото всяко на клиповете става много ефектно. Това. И това всъщност. Но също доста ефектно става флипа. Нали, да речем, от началото сте снимали, нали, сега не ми се обяснявам, така. И така, да речем, ще сложим това. Това не знам, това какво беше. Да, това пак става. Така, go, тук един и така. И сега. Какво още? Как може да прибавите курсор ефект? Това е на мишката ви да има разни такива линкчета и такива речем. Да. Но мене ми пише no курсор data add this game, add this time. Нали, тук нямам такива курсор и такива работи. Това е принцип, когато ви се поправя мишката, но когато снимате с фрап, да речем, трябва да е включено нещо, за да може да... Нали, да слагате курсор ефекти. Това е включено. Hide mouse курсор in видео. Аз в принцип спомням курсор ефекти, това не съм си го включил.
И така, Transitions, това вече разбрахте кое е. Title Clips, т.е. няма идея кое е. Voice Notation. Това е видео, Recording камера. Пишете ми, нали, ако нещо искате. Така. Така. Voice Narration. Picture in Picture. Това би трябвало, знаете какво е между другото. Picture in Picture, това пък ще ви покажа пак как да направите Picture in Picture по по-лесен начин. И тук давайте другите видеа. Така. Picture in Picture може да направите така. Това е т.е. картина в картина. Пип видео от тук и готово. Ето. Ок. Това е супер по-лесен начин според мен поне. И те виждат тук. След тук някъде те ми виждат картинката, тя е бърната, както винаги. Сега. И тук ще виждат какъв не се те. То видео. И то ще виждат тук. Ето. Това да речем е лого или там нещо, което искате да го сложите. Слагате го тук и така. И ок. Нещо друго. И това е основно. Благодаря, че ме гледахте. Тук обяснях по-бързо, дали визуали може да обяснявам малко по-бавно. Пишете ми на какво искате да обяснявам. И това е от мен, да ме харесало и чао. И така, забравих само да ви кажа, нали, че така, да знаете, че преди да финиширам, трябва да ви кажа, че Полце and Share, от тук може да коментирате клипове. Полце and Share. Опа, извинете, от всякъде се обърках. Полце and Share. Така. Да. Web, тук си избирате HD. Според мен е хубаво. HD напред. И тук край. И струти си. И си изпочва да се коментира клипа. Тук фолдър, нали, папка. Тук може да си изберете. Те да се включат задължително. Тук името. И това е от мен вече наистина. Това ще вече от мен, да ме е харесало и чао.